В Русе завърши държавното първенство по тенис за юноши и девойки до 18 години. Кои са новите шампиони, ще разберете от материала на Ина Виденова. Петя Аршинкова от тенис клуб Локомотив Пловдив и Александър Донски от тенис клуб Левски са новите шампиони на България до 18 години. Двамата спечелиха титлите на държавното лично първенство до 18 години. Девин Къп провело се на кортовете в Русе. В финалната среща Аршинкова победи Розалина Юсева от тенис клуб Дема с 6-3-6-0. Донски пък взе първата позиция след 6-0 и отказ на Тони Нейков от тенис клуб Железничар 96 Пловдив. Нейков взе реванш на Донски в мача за титлата на двойки при юношите, където заедно с Златан Палазов от Локомотив Пловдив победиха в решителния мач Донски и Калоян Димитров от тенис клуб Тракия Пловдив с 6-3-7-5. При девойките шампионки на двойки станаха Михаела Кафтанова от Дема и Дерия Яхе от Локо 98 Пловдив, които се наложиха над състезателките от Дема Михаела Константинова и Розалина Юсева с 6-2-6-3. В финала при смесените двойки играха четирима състезатели на тенис клуб Дема. В спора надделяха Розалина Юсева и Юрий Хачатрян над Михаела Кафтанова и Илиян Дробенов. Уважаеми зрители, предаването ни завърши. Благодарим ви, че бяхме заедно. Ще се видим отново следващата неделя, точно в 19 часа в ефира на TVN. Приятна вечер! Подкрепата на Rovitex, част от MKM Group. В предаването има продуктово позициониране.